на Белгия и Египет. Все пак си мисля, Белгия би трябвало. Не съм ги гледал скоро. Предишните две поколения бяха силни. Сега това поколение не съм го гледал, но си мисля, че би трябвало да спечелят. Примерно, ако ме питаш за Испания и Кабо Верде, аз си мисля да не са получили като снощи Испания, Германия и Кюрасао. Някакъв такъв подобен резултат. Нещо, каквото казваш ти. 4 или 5 на 0. Белгия, Египет. Белгия, Египет. Аз ти казах. За мен те би трябвало да бият Белгия. Не знам, все си мисля нещо